О, я колко си играх с нея. Аз се прави много дрепана. Сега след малко ще почне такова, като усети, че няма нищо. Няма бутон. Видя езика. Как? Да. На трепачи да правиш. Ачко скача. Аз почвам да ти играм. Али да? Няма да се правиш на умряла сега, айде. Е се преди на умряла. Ти как? Да правиш на умряла. Айде. Слушай ли се тревата, бе? Оп. Оп. Де, това скача. Искате плевки. Оп. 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 Ай, май, нека си лъжи. Нека бега, айде. Познай, кой няма да пика тук?